На прага на 15 септември в иновативно средищно основно училище Любен Карфелов в Видин кипи усилена подготовка за началото на новата учебна година. Не бих казала, че имаме пълна готовност за нормално отпочване на учебната година. Предприели сме всички мерки, които са необходими за осигуряване на здравословни и безопасни условия. Налице е ученическия ресурс. До вчера беше срока за вкарване на данните в новата система на ИСПО. И можем на 15 септември тържествено да открием учебната година с ученици, които ще бъдат подготвени през учебната година с педагогически специалисти, високо квалифицирани и титуляри, които те добре познават. Около 480 са възпитаниците на учебното заведение. Те имат възможност да се обучават в обновена и модерна материална база, която напълно отговаря на съвременните изисквания. Първокласниците са 64, три паралелки сме формирали за новата учебна година с добра пълняемост. Това е допустимия брой на паралелките, които можем да формираме съгласно общинското споразумение, така че първокласниците нетърпеливи ще бъдат посрещнати в така обновените им класни стаи, защото сме се постарали там да направим необходимото, за да се чувстват уютно и добре през новата учебна година. Училище Любен Каравелов не пропуска възможността да работи по всички национални програми, по които може да бъде бенефициент, заяви Любка Найденова. Чрез тях се осигуряват не само финансови средства за подобряване на материалната база, но и се дава възможност за разгръщане на творческите усилия на колегите и съответно на творческите изяви на децата, споделя тя. Повече за проектите, по които работи учебното заведение, ще ви разкажем в следващите новинарски емисии.